ти пидераш, че то с брадичка ми дойде. Опа. Еба майки ти му къде е. И сега дето познах леко лагва, като се върти да... Който върче, който закаче, каче, ще дължа. Не, ние играем едно в едно. Ама леко ми лаги, като де съм пуснал. Има брадва това. А мен не вярвам да му обзори. С зданието. Кула, втори етаж. Оля майко. Абе, как го на... Где го цеп? Знам бе, човек, точно до мене беше и гледах към тебе, мислех, че се качваш нагоре. Ама това... Оле, ще умре. Бе, с утре не мога да играя, човек. Яко. Чай сме на седа. Както ти му убил ония път. Аз гледах клипа, ти наистина си ми казал, че снимаш. Ма аз ще съм забелязал. ВЛД как не успя да го убия. Аз съм бил с дедето. А, какво става тук? Не, няма. Ари, мре, бе. Той после искаш с мене. 4 клика удрям. Цъкам всички възможни копища. Що е ние голяма, бе? Кой аз ли? Не хода с 200 сета и да се бавя 2 часа. Помага! Това ли само сето истиното? Да, е шумно, точно. Ба си бравата, шарпния спец и ефишен спец. Да бе, иначе. О, я забил.